Klubnu vyigráte. Ale nož bod. Mírel vľavo sa s Tomášvič. Igor Banovič. Udara Banovič, 4-1 za Lokomotiv Пловдив, ето че има... След като преди това негови съотборници се разминаха с топката. Булат. Навлиза в наказателното поле. Булат. Удар на Банович и 2-1. Буна за Банович. Има възможност да шутира. Той реши да продължи към Димитър Илиев. Хубав финт. Удар и 1-0 за Локомотив. Димитър Илиев. Той наблюдава между Локомотив и Дунав много открит от страна и на двата тима. Игор Банович търси комбинация в ляво. Удар сега и това е 2-1 за Локомотив Пловдив. Не скочи тази атака на Верея, което пък открива шанса пред Буна. Възможност за Локомотив. Абдел Хаким Буна. Сбърка Фабиано. Това провокира бурната реакция на Николай Митов. Контратака на Локомотив Пловдив. Опит за подаване. Не скочи тази атака на Верея, което пък открива шанса пред Буна. Възможност за Локомотив. Елитон. Аралица. Банович. Интересно подаване. Райков. Пас е пред Умар Баев. Добро подаване на Умар Баев за Игор Банович. Сега Анте Аралица. Има... Пак се понася напред Банович. Има и пространство. Едно загубващо движение. Ето го центрирането. Истра с глава на Анте Аралица. По време. Пред ръстовият състезател Стиван Езе, най-високият футболист в родната група или първа лига. Галин Иванов имаше основна заслуга Славия да еминира Юве Стампере в първия квалификационен кръг. Тренира още повече усилията си през неговата зона. Така или иначе Вандерсон е активен до момента. При малко повече подкрепа. Иванов има шанс пред него да стреля. Избра обаче опцията да подава за Цветелин Чунчуков. Шанс за Чунчуков, удар, който е блокиран. За Галин Иванов. Ще успе ли да стреля Галин Иванов? Отговор е да, само че шутува да е сега Батрович. Технично Батрович за Никола Колев и още веднъж черногореца спрян обаче от... Георги Илиев. Подаване към Божилов. Той не успя да премине през сигурния към Станчев. Пространство около него. Центриране на Стефан Станчев. Добра работа на Игор Банович. И Черно море. Двубой, който трябваше да определи съперника на Левски за място в европейските клубни турнири. Анте Аралица базират своята атака, русенци. Обраната на Локомотив се справи. Вилим Посинкович. Статични положения спрямо периода на Димитър Димитров. Натанео, удар от дистанция, блокиран е той. Намеса сега на Стиван Езе. Преса на червените. Бяха на път да отнемат топката, но с дружни усилия. Който овладява на гърди. Игра с ръка Димон Бакалов, но ситуацията продължава. Филипов пада, без да е фаулпицата на Ботев. Получава помощ в дясно от Филипов. Задържан е Делев. Много лесно обаче загуби. Справи се с него Кристиян Димитров. Изключително уверен в въздуха Кристиян Димитров. Претендираше Димо Бакалов, а след малко повторенията. И предпоставки за... Блокиран от Стиван Езе. Анте Аралица. Изрита топката към половината на Локомотив. Много често обаче от началото на тази среща подобни изритани топки. Понеже стана въпрос тук на стадион Ивайло в група Б на втората осмица, бяха спечелени. Отлична намеса на Пламен Гълъбов. Никола Колев не подаде.